Теков някъде. Всички отказаха да говорят. От вас очакваме да чуем какво се случи на събранието. Ами, събранието мина. Предполагам, че в нашия сайт, чрез телевизията, която е качила част от информацията, нали, се взеха решенията, които трябваше да се вземат. И Левски вече има нови собственици в момента. Избра се надзорен съвет, така че неща, които ще ви бъдат обявени официално, ще има, когато се прецени и ще ви се съобщи допълнително, специална пресконференция, на която ще се изяснат и подробностите по формирането на ръководството вече на клуба. Оставате ли вие в отбора? Имаше такива слухове, че ще се оттеглите? В отбора не оставам, защото не съм от отбора. За момента съм все още изпълнителен директор и представлявам дружеството, докато се сформира новото ръководство, така че не мога да коментирам неща, които в момента не са решавани, не са разглеждани. Какви промени да очакваме? Ще ги съобщат хората, които в момента са придобили собствеността на клуба и ще ви се съобщи момента, когато ще се даде изявление официално на... Ще имат ли феновете място в управата отново и при новото ръководство? Стана ли ясно? Карате ме да отговарям на въпроси, които в момента, пак ви казвам, не са обсъждани. Виждате, че събранието току-що приключи. Те първо ще се събира ръководството, новия надзорен съвет. Така че допълнително ще се вземат всичките тези решения и постепенно, когато са готови, ще ви се съобщи на изрична пресконференция. При какви финансови детайли се прехвърли собствеността? Собствеността е прехвърлена при финансови детайли, които са уточнени между собствениците и единствено те могат да коментират финансовите параметри, така че това не е обсъждано и не е нужно да се решава на общото събрание. Не е безвъзмездно или? Не са безвъзмездно. Не мога да коментирам неща, които не са обсъждани и не са в течение. Какво каза господин Русев на събранието? Излезе ли, за да каже няколко думи? Да, господин Русев излезе, така че пак ви казвам, информацията максимално ще бъде качена чрез нашата клубна телевизия, на която беше заснемана цялата програма на събранието как протече и всичките информации и изказвания ще бъдат качени и ще може да се видят как е минало и какво е казал и господин Русев и господин Тонев и всичките, които взеха отношение по дневния ред. Може ли да разясните само казуса? Спекулира се, че Левски има много задължения, говори се за 20 милиона лева. Може ли да потвърдите подобна информация? Не, Левски няма такива задължения. Добри ръце ли остава Левски си? Надявам се и предполагам, че е в добри ръце. По добър път ли тръгва, според вас, промяната за добро ли ще бъде? Абсолютно съм убеден, че за е добро. Колко са задълженията на Левски, може ли да кажете? В момента няма да коментирам. Пак ви казвам от уважение към вас, спрях да ви така уважа като хора, които сте чакали, но специално бяхте предупредени, че няма да се дават изявления след събранието и допълнително ще ви се съобщи кога ще има такова събитие и за да може да ви се отговори на всичките въпроси от хората, които ще могат да ви отговорят по тях. Благодарим.